И здравейте хора, аз съм Валката Пора и днес ще играем на това Clash Royale. Ето това ми е дека. Тук са ми ненужните карти, но си мисля да си сложа голема или големата пека. Но за сега не ми трябват. Няма да отваряме честове. Искам да влезете също в нашия клан Валката Прот. Сега ще играем. Хора се правят така, за да ми е интересно, докато чакам да ми се запълни. И винаги чакам той първо да пусне. Не, защо? Тук имам предчувствие, че ще победим. Сигурно. Да, вече ще ти ударих дръвно. Също време удараш и... Сега ми трябва визърт. Видео... Що ми това е другото? Ето върху. Добре, визъртите страдат. Мри! Няма да удариш. Yes. Спаси се. Как ми увлекна, като не ме оцели. Че щеше да съм до там. Само ли си пускай драга, не? Абе, как точно това си пускаш, когато не трябва? Она почти умре. Дано да победим тази битка. Че от 6-та арена свалих на 5-та и всичко стана. Как бе са се пуснато? Това ще стане надолу. О, фак. Не. Не може и да загуба, не знам. Неговата къща е на по-малко. Ама как се прецака, че си пусна това? Ама и аз много се прецаках. Щом едно такова отиде да удара. Окей. По-бързо ще го убия. Айде на колата изехме доста демидж. Ама доста. Добре, бием тази игра. Не. 2, 1. Yes! Yes. Аз щях да му убия и другата кола хора, но... В момента събираме законче, стигнали сме до второто и имаме точно половината, 55. Имаше вие може да пишете в коментарите кой е големата пека, не да си сложа или голема, ясно знам. Мислиш, че също ще вие. Ще виждаш това. Аз не се давам. Кой се дава? Но така стреля просто докато въртърка да удари. Как бе, щях да пусна скелетен и той веднага пусна нещо друго да не види. За да ми се... Аз май съм си махнал фаербол. Не бих как се казва. Фаербол ми беше. Не помня. Как не странно нещо.
Чакай, принца да пуснем един път правим. Не сме го пускали. Викам и него да махнем, защото нещо ми стана много слаб. Вече не го използвам. Сякаш, че не е за тази арена вече. Но той си е за тази арена. Айде бе, ще му набиеш един. Още един път. Yes. Бе, не беше на четвърти шут за Уизърд. Сега копираме на тея. Съгледалцата. Пускаме скенетънчета. Ама той почти не убия армията, само с едни неща. Давите бе, набихме му доста демидж. Ама доста. И победа. Пак победихме. Сега ще да чакам нещо по-хубаво, так да ми се падне, ама не можа и иначе ако ми се беше паднал на какво. Ама сега не знам кое да си сложа. Може би голема, пеката, гигантския скелетън, голема или големата пека. Или бейби драгона. Не знам, аз ще изиграм още 2-3 игри и ще бъде тази клипа. Даже една сигурно, за да е 10 минути клипа. Зависи колкото ще играем, да може па да не победи то. Но да се надяваме, че няма. Стига бе, как стана така пътя. Трябва да убием другото. Вече това го кърпим. С другата страна ще пускам принца. Как скелетън ще пусна бе, хват? Сега тук може да паднем, не знам. Защото той ми е набил повече демидж, ама сега с тези шиви може да му набил повече демидж. И като гледам, да, повече демидж му набил, колкото той на мене. Сега трябва да умрат тези другите. Тук пускам барбарините. И барбарините да правят не за нищо. Ама и тя прави барбарините не за нищо. Добре, той е на много по-малко кръв, колкото аз. Пъти лево, what the fuck. Той взима по 100 и колко кръв, даже 200. Он почти колко, аз не би демидж. Ще опусна скелетоните. Вещежката. След това пускам прашко. Господин прашко. По-скоро сега ще го измислих, но мисля. И моето кола е на малко кръв, ама ще го държим. Не знам хора според вас ли ми е по-вдека, но на мен си ми харесва и ми си ме кефи. Поред мен е много силен даже. 2 вещички сме се пуснали. Още един шут злой, ама тази бомбата много ме дръзна и винаги ми убива вещицата. Ще пускаме това нещо.
тук нещо да ги бавите. 4, 3, 2, 1. Yes! Ох, юж! Мале, те щеха да ме разбият, ама... Щом имаше малко време. Айде, ще изиграем. За сега нямаме загуба. Ама само това преди ще да не победи, но не успя. Айде, пускай ти първо. Може да не играе. Не, моля ви, убийте му рицара. Убийте го. Ох, yes. Що му убиха рицара? Защото рицара е силния. Чао, тази битка мисля повече от тази страна да ударям. Точно от зай, как удари чак там, бе? What the fuck? Не знам, че може. Бързо няма ще опусна. Не знам, ще опусна хора. Фак, тъй като ме удари и ми взима по 500 и колко ли кръв. О, фак. Вижте, те слаба за да го убия. Ама ще няма другото. Как не го уби, фак. Това ми е набил повече демидж, то е доста повече. Но сега ще се променя да му набивам демидж. %100% вече трябва да си сложа Fireball. Ето си как се казва. Мисля, че е така. Baby Dragon и доста други. Оп. Фак. Не, да не си ми го убил. Дай го... да още един. Добре. Мале, глед коя арена са и кои използват, брат. Брат, лед. Ми две вещи си шо. Еле, това ми убие на такова край, тук падаме. Нямам шанс. Това ми уби вече една таковичка, маличка. Не, тъпако, максимум. Да, бе, имаме 20 и няколко секунди. Има нещо, което може да ги убие. Принците! Давайте, ударайте по-бързо, давайте! Знам, че можете, давайте, можете! Давай още един път удари! Браво, бе, батка, браво! Ух, как ми олекна, като го убих, бат. Хора... Ама сега той ще ме разкърти 100%. Защото каква армия си е направил. Ама аз ме убих. За мой късмет. Сега тук пускам скелетоните. И ако се прецаках, че ги пуснах. Ама вещицата не съм се прецакал много. Сигурно. Сега ми трябва тея, които не ги направиха ни за нищо и тук пада на хора. Няма шанс, те не направиха ни за нищо, хора. Край. Даже виждам как губим. Имаш? Ако ми беше останала една кръв. Хора, това ще е за този клип. Победиха, но нищо. Чакай да видя дали съм минал един приятел. Още не съм, фак. 99 такива. 60 остават ни още 50. Ако искате, хора, влезнете, ако сте добри в битките, влезнете в нашия клан. Ако искате. Участва и ДБГ Ники, Аниматора БГ и Марти Мало. Марти Мало все още няма канал, но така му викаме, защото той иска така да му се казва канала. И